Разходка по Понте Векио в Флоренция. Само злато. На килограми. Колко килива злато има на този мост в момента, според тебе? После води това улица с златари. Това е улицата с златарите в Флоренция. Ето тук някакви алтернативни. Ето 3800, така ли пише тук? Това е мост, реално, уличката. Ето е реката. Ето е тази страна. Ето и това е край. Почти. Злато, злато, злато. Няма къде да хапнеш една баничка тук. И пица. Тук няма банички, има пица. Италия. Ланци и обици. Фешън. А отзаде е църквата. Се вижда куполе. Ти влизаш в града. А ти си в града.